И какво става, хора? Днес ще правя реклама, който е много як, който се абонира и аз ще се абонирам за него и за този канал, който сега ще рекламирам. И отивам в YouTube да го намеря и се връщам. Абонирайте се за нея. Има още клипове. Ето. Ето. И ето. Още много. Ще видим колко клипа има. Те всъщност 50 късочка. Ето. Доста са. И тук е правила стрим. Аз ще правя някой път с нея. Ето. И това е. Така. Абонирайте се за нея на английски ChrisBG Gaming. А моя канал е... Момент. Сега ще се върна. А моят канал е Дидоди. Или просто пишете. Да, Дидоди. Няма много абонати, защото почти не съм... Всъщност аз направо не съм скачвала. Ето не съм качвала нищо. Преди бях качвала магия и стрих. Така че ако ви харесал канала ChrisBG Gaming, ето го. Ето. Се абонирайте за него. Даже без да мислите, просто се абонирайте за него. Прави много готини видеа. Играе на Brawl Stars. Ето, разгледайте. Чай. Играе на... Не знам точно какви други игри играеш. Само да я намерям. Да, видяхте още заето преди малко. Все просто пак трябва. Ето. Това е напред. Ето. ChrisBG Gaming. Brawl Stars. Brawl Stars. Minecraft. Ето, много други игри. Тук е реагирала на този клип. Ето на Minecraft, както казах. И се абонирайте за този канал. Чао!